Пак ела да видиш сега. Ела да снимаш да могат да запаля и другите. Айде по-бързо да си Ама и ви трябва аз да го снимам, да застанеш с канинката. Колко красиво само. Айде пеем. Happy birthday to you. Кажи ги, помня. Happy birthday to you. Happy birthday dear Annie. Happy birthday to you. Ами си са желани. Още не те е тук да усетиш. Чакай малко. Много печенки. Айде бая да оставиш. Айде, Ани. Чакай, Не да си ми желание да никога. да се раздели. Браво! Е, това са... Семи да си давам. Ами аз минах пред тебе.